Виждаме ви, да. Добре ли виждате Да. всички? Първо няколко думи ще кажа за нашата фирма. Аз се казвам Светослав Василев, управител съм на Civico. Civico е българска инженерна фирма, основана от 4 съдружници. И ние се занимаваме с 3 основни неща. Първо, интегрираме индустриални роботи. Малко по-късно ще го обясня какво означава интеграция на индустриален робот и какво е индустриален робот. Също така разработваме системи за производство, за управление на производството в реално време. Това са така наречените SCADA, MES системи. И правим стандартни машини. Също за производство. Това е накратко как изглежда нашата фирма, нашия цех, нашия офис. Нашия екип е сравнително малък, 12 човека сме, но са почти изцяло инженери и правим проекти, които са на доста високо и сложно ниво. Това са примери от проекти, които сме правили. Много добър YouTube канал имаме, който може да видите, ако напишете Civico, ще ви излезат видеа на наши проекти. Основно правим проекти свързани с палетизиране, пакетиране, асемблиране, обслужване на други машини, като примерно преси. Правили сме проекти за заваряване, боядисване. Имаме много софтуерни проекти, в които примерно управляваме рецептите в дадено производство, примерно производство на сухи строителни смеси. И сме правили също така цели производствени линии за различни продукти. На пазара сме от 10 години. Следващото, искам да разкажа, какво означава интеграцията на индустриален робот. Може би разпознавате индустриален робот, той е прилича на човешка ръка. Обикновено има 6 оси. Това означава, че това са 6 мотора, които се движат с софтуер и правят сложни движения. Но ние в случая използваме японски роботи, Fanuc. Те имат представителство в България. Самата интеграция обаче включва това да направиш индустриалния робот полезен с нещо, защото той идва като едно парче желязо с някакви софтуерни възможности. Обаче някой трябва да го програмира, някой трябва да му измисли движенията, да му сложи правилния инструмент, с който да работи, да направи буфери от материали преди и след робота, т.е. някакви заготовки или пък транспортни линии, по които идват продукти, които той трябва някакси да ги обработи, било то да ги палетизира, да завари и така нататък. И това цялото нещо, то се нарича системна интеграция. И това, което правим е, проектираме различни инструменти, изработваме ги, инсталираме ги на роботите, правим множество тестове, подобряваме някои неща, защото реално нашите проекти са работещи прототипи. Ние трябва от първия път да измислим нещо и то да работи, но да работи даже в индустриални условия, т.е. 24/7 и без да спира. Не става просто да проработи веднъж и да кажем, нали, до тук бяхме. Не, ние трябва да направим нещо, което е много стабилно. Ползите от индустриалните роботи са много. Аз набързо ще се спра върху тях. Първо, имаме увеличена ефективност. Една от причините е, че робота той просто не се умаря, той прави винаги едно и също за това, за което е програмиран. Например, има един проект, в който робот трябваше да заварява бойлери. При това се правеше от човек и понеже е много стандартен продукт, т.е. цял ден правиш едно и също, работата на човека в началото на смяната след 8 часа не е същата. Той вече се е изморил, отекчил, докато робота може да прави това нещо 24/7. Т.е. при такива по-прости задачи той има много голямо предимство. Също така има и подобрено качество, пак поради същата причина, поради това, че робота прави винаги едно и също. Това не е валидно за всички видове продукти, но за голяма част тези, които са стандартни, които имат обем, това е така. Също така води да подобрена работна среда. Например, ние скоро автоматизирахме един процес, в който ръчно се боядисваха с лак и разредител едни магнитопроводи. И жените, които го правиха, те по цял ден бяха при тези лакове и разредители. Нали, сещате се как вреше порселин. И това да го дишаш 8 часа на ден не е приятно, със сигурност не е здравословно.
И самите работници бяха много доволни, когато това започна вече да го върши робота. Тяхната задача вече беше само да зареждат и да взимат готовите продукти. Бяха назначени реално на други позиции, които по-трудно могат да се автоматизират и са по-приятни за работа. Също при индустриалната роботика говорим за повишена рентабилност. Това естествено се дължи на това, че един робот може да работи 24 часа на денонощие, 7 дни в седмицата без да спира и оттам съответно подобрява много от параметрите в едно производство. Подобрява чисто финансово положението на завода, но също така позволява да поемат и по-голям обем от работа, съответно се увеличат продажбите. Говоря вече за непрекъснатия работен процес. Това в много индустрии всъщност е изключително важно, за да не спират, примерно, лярски пещи. Те не можеш да ги спираш, когато си искаш. Те трябва постоянно да работят. И когато имаш един робот, той съответно не ползва болничен, няма почивка, може да работи постоянно. Гъвкаво за производство, тук всъщност това е сравнение с други машини. Човека все още, и според мен дълго време ще остане най-гъвкавото нещо, което съществува. Защото на един човек може да му кажеш, сега завива болтове, сега отива и да шлайфаш. И него му трябват 5 минути само да види как се прави и да започне да го прави. Роботите нямат такава гъвкавост, те трябва да бъдат програмирани. Но в сравнение с други машини, които са специализирани, те са по-гъвкави, понеже имат 6 стави и могат по най-различен начин да бъдат направени да работят. Сменяме се инструмента и един заварачен робот може да стане бойчийски робот. Не се прави често, но е възможно. Също много интересен ефект при интеграцията на индустриални роботи е, че има подновен фокус върху намаляване на загубите. Причината е, че много често да се автоматизира един процес, той първо трябва да бъде изчистен от проблеми. И това става видимо, когато започва да вече в детайли да се говорят някои неща, как трябва точно да бъдат направени. Тогава се оказва, че някои действия са излишни или пък има проблем, който хората постоянно решават, но никой не го е забелязал. Така че това подобрява и самите процеси в фирмата. Освен това, помага с намирането на персонал. Ние имаме клиенти, които даже се рекламират в такива сайтове за работа, че имат роботи. И причината е много проста. Фирма, която има робот, означава, че първо може да инвестира в нови технологии, съответно работна среда е добра, съответно и заплащането най-вероятно е добро. Това наистина се ползва все по-често и даже това, което виждаме е чисто като престиж. Много от нашите клиенти имат много сложни машини, много скъпи машини, но това, което най-много грабва въображението на хората са движещи се роботи и когато дойде някой техен клиент на посещение, първото нещо, което прави да ги заведат при робота, да видят как работи. Просто наистина е някакъв символ на автоматизация и бъдеще. Не случайно обърнах внимание на тези ползи. Искам да покажа, това е картинката на колко годишно роботи се продават в света, като за 2024 година се очаква да бъдат над 600 000 робота. Това говорим за индустриални роботи, не говорим за прахосмокачки роботи и подобни. Само индустриални роботи. Като интересно е, че почти половината роботи се инсталират в Китай. Тоест, те инсталират близо 300 000 робота годишно. И ако Китай преди време беше известен с това, че има ниски цени заради ефтиния ръчен труд, това много бързо се променя. И в момента Китай е една от най-роботизираните държави в света, което е предизвикателство за всички останали, защото ако ние искаме да бъдем конкурентни, дори от нашия пазар, трябва също да автоматизираме колкото се може по-бързо нашето производство. Просто няма как да разчитаме, че с ръчен труд и ниски разходи ще победим държави като Китай, Япония, САЩ, Корея и така нататък. Просто в един момент разликата между тях и нас ще бъде изцяло това колко дигитализирани и автоматизирани сме. Друго нещо интересно, което много хора ме питат и наистина не знаят, е колко струва един индустриален робот. Нали? То е ясно, че има много ползи, обаче колко струва. Средната цена, това е чисто статистика, е 32 000 евро,
Като тук е интересно, че тази цена тя намалява през годините. Тоест преди примерно 15-20 години е била почти двойна, но сега заради по-големия обем, по-голямата конкуренция, по-добрите технологии, тази цена постоянно намалява. Но има много различни модели роботи. Примерно този малък робот, който ви показвам, той има 4 оси, той се движи като една въртележка много бързо и е сравнително ефтин. Той може да вдига от 3 до 9 кг, примерно 12 най-много. Ползва се, когато примерно се сглобят някакви електронни компоненти, обхвата му е сравнително малък, колкото една човешка ръка. При по-големите роботи, които имат по-голям обсек на работа, примерно поне метър и половина 2 и могат да вдигат до 35 кг, цената е между 30 и 40 хиляди евро. Тук влизат и голяма част от индустриалните заварачни роботи, роботи, които се занимават боядисване, шлайфане, асемблиране, пакетиране и така нататък. Като най-големите роботи, там вече цената може да бъде повече от 60 хиляди евро. Като това е, нали, цена само за това, което виждате на картинката. Не включва интеграцията, не включва инструменти, не включва инфраструктура около него, заграждение и така нататък. Реално колко струва интеграцията на един индустриален робот, това много зависи първо какъв модел робот е подбран, колко сложна е периферията около робота и софтуера, с който трябва да работи. И грубата сметка, която правят по света е цената на робота умножена по 3 до 5. Тоест, примерно, ако един робот струва, грубо да кажем, 50 хиляди евро, по света интеграцията струва между 150 до 250 хиляди евро. В България, понеже инженерният труд е малко по-евтин, съответно и това съотношение е по-евтино, като той е между робота по 2 до робота по 4. Дали това е много, много груба сметка. Реалната сметка е наистина колко труд трябва да се вложи, какъв хардуер, какъв софтуер, какви са рисковете, колко време ще продължи и така нататък. Но това е чисто груба сметка, за да може да се ориентирате кое колко струва. Като тук говорим за чисто нови роботи, има пазара също за роботи втора ръка, там има някои предимства, основната е цената, те са 2 пъти по-евтини, но труда за интеграцията на един такъв робот няма как да е по-евтина, даже много пъти е по-скъпо, понеже се работи с по-стари системи. Освен това, самия капацитет на робота е намалял, все пак е втора ръка. Ние това, което обясняваме на клиентите си, което чух и в предишната презентация, важното е не толкова цената, а всъщност за какво се ползва този робот и какви приходи ще генерира. Защото ако просто се похарчите парите, има и доста по-приятни начини за харчене. Нали, важното е за колко време се възвръща тази инвестиция. И тук всъщност трябва да се сметнат какви са ползите, нали, каква е подобрената гъвкавост, подобреното качество, ефективността, колко са намалели разходите за труд. И от другата страна пък имате стойността на проекта, която е голямата част, има една малка минимална част за текуща поддръжка. И това, което виждаме при много наши клиенти, че те получават възвръщаемост от година и половина, даже някакъв път година, до към максимум 5 години, когато инвестират. Като е важно да се отбележи, че не всеки процес може да бъде роботизиран или да кажем не може да бъде роботизиран на добра цена. Причината е най-вече в спецификата на производствения процес или когато има огромно разнообразие от продукти. Средният полезен живот на един индустриален робот е около 100 000 работни часа, което, да си го представите, това е 15 години, ако той работи без изобщо да спира. Това е много дълъг период на работа. Тоест, след като се изплати в рамките на година и половина до 5 години, след това имате 15 години само ползи от този робот. И финансирането става също сравнително лесно с европрограми, с собствени средства, други варианти, чрез кредит или лизинг дори. Това беше моята презентация за 15 минути. Се опитах да разкажа най-интересните за мен неща за хора, които за първи път се сблъскват с роботика. Ако имате интерес повече, може да се свържете с нас. Благодаря ви за вниманието.